А ние ще ви срещнем сега с още един гост, за когото пътуванията и срещите с природата носят заряд за творчество. Фотографът Албена Маркова, която преди дни се завърна от пленер в Рила и Родопите, е нашия следващ гост. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Фотографиите, направени там, ще бъдат видяни от зрителите в дните след 7 май, когато в Градската художествена галерия ще се открие Варна Фотофест 2015. Изложбата на Албена ще бъде една от многото изложби. Нейната самостоятелна ще се нарича "Мистика и красота. Моята България". Не сбърках, нали? Ами, до някъде. До някъде има, има малко разминаване. Нужда от, от корекция. Която ще се открива на 7 май в рамките на Варна Фотофест, е моя лична изложба. Това ще бъде първата ми самостоятелна изложба във Варна, след София, която се състоя края на март, и след Истанбул, която беше всъщност първата ми самостоятелна изложба изобщо. Това е трета моя самостоятелна изложба, но първа в град Варна. И това е изложба с мои снимки. Докато, за съжаление, този път от този пленер няма да можем да направим изложба от самия пленер, както беше предния път. От предния ни пленер, когато ходихме до Белинтаж в една малко друга посока, тогава направихме такава изложба, но този път аз се надявам, че ще имаме възможност да покажем една част от снимките, да вече ги виждаме на екран от ходенето ни на този пролетен пленер в Родопи и в Рила, който беше просто наистина зашеметяващ. Да, всъщност, госпожо Маркова, вас така поне ви определят колегите като пейзажен фотограф. Всъщност, какво ви дава природата? Казвате ли, ето изложбата сте я нарекли красива мистика и красота, моята България. С какво е красива и мистична нашата страна, според вас? Ами да, пейзажен фотограф съм, наистина, защото моето основно вдъхновение това е природата. И изобщо снимането навън, извън студио. Това е някакси моето амплоа. И просто нещата при мен така се подредиха, защото аз винаги съм обичала страшно много природата, винаги съм обичала да бъда извън града, в някакви такива по-нестандартни условия. Всъщност, между другото, вече много хора обичат да си прекарват времето в природата сред природата и в по-такива планински условия, като че ли виждам една такава тенденция, че отпада стремежа, човек да прекара в почивните си дни в някакъв лукс, а просто път търси по-интересното, търси авантюрата и приключението. Да, а пейзажната фотография, в нея има страшно много авантюра, страшно много приключения, страшно много, как да кажа, дори незгоди, които трябва да преодолееш, за да можеш да се занимаваш точно с този тип фотограф, този тип изкуство. Точно обратното пък си мисля аз като човек лаик, че всъщност какво е, нищо така няма кой знае колко сложно да вземеш апарата и да заснемеш едно красиво цвете, едно глухарче, една клонка, една птичка. Ами, да беше така, много хора си мислят, че по този начин. Опровергайте ме. Знаете, пейзажната фотография много отдавна, и говоря за истинската пейзажна фотография, много отдавна е излязла от границите на това, дайте да покажа аз къде съм бил, както е било преди. Сега, за да направиш един наистина добър пейзажен кадър, се изискват доста набор комплекс от знания, умения и действия. Освен това. Пейзаж, направен посред бял ден, което е най-лесното, дори колкото и да е красива една картина, която е направена посред бял ден, тя няма да има това внушение, няма да има това излъчване, което би имал пейзаж, който е направил в така наречените магически часове на денонощието, а това е всъщност точно по времето. Ето и сега виждаме един. Това е посред нощ, специално. А това е последната ни страст на всички фотографии, нощната фотография, сме поводяли по нея. Но това, което хубавите пейзажни кадри стават малко около изгрев и малко около залез слънце. А това определено предполага едни много ранни ставания, в многото случаи и търпение на по-ниски температури. Много са качествата, които трябва да притежава един човек, за да може да се занимава с истинска пейзажна фотография, събрани в едно. Добре, но казват, че вие имате стил в пейзажната фотография. Как се създава и как става той разпознаваем? Като погледне една ваша фотография един човек и казва, да, това е фотография на Албена Маркова. Ами да, интересен въпрос.
Знаете ли, че може би съм сигурно единствения фотограф в България, който не си слага воден знак на снимките, които ги пуска, защото просто знам, че моите снимки ще бъдат разпознати. Как създава стил? Ами, не знам, малко трудно ми е да отговоря. Може би в всяка една фотография човек влага една голяма част от себе си, от това, което той самия представлява като същност. И всъщност и оттам вече се появява и стила на снимката. Всъщност искам да кажа, че всъщност вашите фотографии са разпознаваеми и тук, но и по света, защото имате публикации в чужди списания, включително в годишното издание на National Geographic, корици на книги от издателски къщи в чужбина. Как се стига до там? Дори воден знак не слагате. Как ви откриват? Как ме откриват ли? Ами по един начин е с публикация в чужди водещи сайтове за фотография. За съжаление чужди, не наши. Там си има хора, които общо взето с това се занимават, които си гледат, търсят, проучват. Другият начин е Фейсбук, по който другата може мрежа, да бъде социална, която Фейсбук за мен работи безотказно в това отношение. Но престижни чужди сайтове е може би най-доброто решение на въпроса. Имате редица награди от наши, от чужди конкурси. Какво ви дават тези награди? Дори една публикация в National Geographic, какво ви носи? Някак си мотивира ви още повече? Всяко признание носи за себе си просто огромен заряд и ти помага да вървиш напред. Добре, за това ли се захванахте и с преподавателска дейност? Защото вече в биографията ви има и място за преподаване. Защо го направихте? Ами истината е, че още преди няколко години, 5-6 години, постоянно имаше хора, които ме молеха. Нали, обясни ми това, направи това, няма ли да направиш workshop, няма ли да направиш мастер-клас, нещо от този род, няма ли... И някакси тя така се зароди идеята много спонтанно за тези преподавателски мероприятия, защото всъщност не беше толкова популярно. Може би до миналата година, когато бяха моите първи мастер-класове в България, не беше толкова популярно, както и в момента. Значи в момента търсете мастер-класове и workshопове, просто сме заляти. Който иска да се учи на фотография, може да намери много начини да го направи това нещо. При мен основната крачка беше първата крачка беше, когато ме поканиха да водя workshop по пейзажна фотография в Сан Марино. И това беше вече преломния момент, в който аз разбрах, че щом мога и навън да го правя, мога да го правя и в България. И последната година и половина се занимавам основно с това. Мастер-класове, workshoпове, пленери правим. Събират се хора, ентусиасти, много, изключително популярно хоби е в момента фотографията и хората виждат, че в един момент само да вървиш с апарата и да щракаш не е достатъчно, за да направиш един добър кадър. Иска си необходимите знания, умения, практика. Техника. Притежанието на техника също, разбира се, това е едно на ръка, не става с всичко. Но когато човек прави нещо със сърце и може да се справи с не чак толкова извънземна техника. Това щях да ви питам дали е пък много скъпо хоби, но се оказва, че и сърцето си трябва да дадеш, за да се превърне в нещо истинско. Значи, ако знаеш какво правиш, аз да не съм казала, ако знаеш какво правиш, може да го направиш с не толкова скъпа техника. Аз съм започнала с една коника минута 5D, пък преди това работех с една сапонерка. Всъщност първите ми стъпки бяха с един малък апарат. Ако знаеш какво правиш, можеш да работиш не толкова скъпа техника, но просто идва в един момент, в който, когато достатъчно напреднеш, когато вече тази техника не ти е достатъчна и тогава вече минаваме напред. Добре, сигурно не мога да ви попитам за любима фотография, защото човек в определен период от време има любима своя, после те се променят с времето, но все пак сред всичко, което сте заснели, има ли нещо, което е останало в съзнанието ви? Любима фотография като снимка? Не мога да кажа, че имам такава. Мога да кажа любими тип фотография. Това са снимките, които са заснети на така наречената low light. Всички снимки, които са заснети при ниска светлина, са ми любими. Аз даже казвам, че аз след 10 часа, след 9-10 часа сутринта не си дигам апарата. През деня просто изключвам да ме хвали някой да снимам. Трябва да е някаква наистина много чрезвичайна обстановка, да е буря, дъги, някакви такива неща, за да си дигам апарата да снимам. Защо този момент? Какво носи това? Може би изразявате самия ваш характер ли по този начин? Не, разбира се, просто тогава светлината е най-хубава. Това е най-хубавата, най-магическата светлина, тогава, когато сценките падат по особен начин, тогава
тогава, когато цветовете изпъкват по друг начин. Най-красивата фотография става точно в тези малки часове около Изгреви залез. Добре, и сега, за да дадем кураж на тези, които са решили да последват вашия път, казахте случайно или така съвсем целенасочено започнахте преди колко? 9 години поне? Съвсем случайно започнах да снимам. Аз тогава се занимавах с друг род дейност, която предполагаше излизането ми често извън града. Горе-долу тук се движи. Всъщност не. Доста си обикалях. И до Родопите даже съм ходила покрай тази дейност. И просто паралелно в един момент усетих, че на мен много ми е приятно да го правя това нещо, че половината ми кадри са заснети според работа, която върших, обаче другата половина са слънчогледови полета, морета, есен в Родопи и така. И как да ви кажа, някакси изобщо не съм си го мислила, дайте сега ще да се занимавам с фотография. Изобщо. Просто си по съвсем по естествен път някакъв се развиха нещата. Бихте ли си помислили за ден без да направите снимка? Случвало се, разбира се. Но без фотографията не мога да си представя живота. Това щях да ви питам. Но ден, в който така разбира се, че да се е случвало, защото, както казах, аз снимам основно извън града. Така че съвсем нормално, а тези трипове не могат да се правят всеки ден и всяка седмица. О, да, дай Боже, бих искала да мога 300 дена от годината да съм някъде, нали, в обстановка, която да мен ще ми хареса, дори не само в България. Но, за съжаление, това не винаги е възможно. Така че, освен това, на този тип фотография си иска и определеното пипане в Photoshop, то си иска и определеното време на прекарване пред компютъра. Така че няма как да бъде всеки ден да снимаш. Разбирам. Добре, да поканим обаче в края на разговора отново варненци на 7 май в Градската художествена галерия в 18:30. Точно така. Тогава ще бъде откриването на Варна Фотофест, заедно с още 4 изложби. Моята е една от откриващите изложби. И се надявам да видя много приятели, колеги и съмишленици там. В много от фотографиите, разбира се, познавачите ще познаят Албена Маркова, други пък, които за първи път ще се докоснат, бъдете сигурни, че ще бъдете впечатлени от това, което предстои да видите. Благодаря ви, желая успех и в преподавателската дейност, и в постигането на нови и нови фотографии, които ще харесат не само на National Geographic, но и на много други успешни издания. Така завършваме, уважаеми зрители. Надявам се да сме ви били полезни. Времето с нас да ви е било приятно. Утре в празничния ден, колегите от Русе, разбрахте, празникът на града е утре. Те ще бъдат домакини на България днес, така че бъдете с нас от 16 до 17:30 и утре. Довиждане, хубав почивен ден!